Драги зрители, кажете, не се намираме на типично летище. Времето е прекрасно, но на земята. Ето, минават коли, може да видите. Самолетът ни е цял, ние сме цели, има някакъв бензин в резервуара, обаче не е много ясно колко. И в крайна сметка решихме, че няма да продължаваме към Долна баня през планината, защото на прохода ни натисна доста грубо. И се върнахме обратно, може би около 20 км. Ако се бяхме напълнали, може би щяхме да стигнем до Белчин баня, откъдето да кацнем и да стигнем до Долна баня, но нещата не изглеждаха розови и в крайна сметка реших да се върна насам, където е ето тук през Байре, на 15 минути е нашето летище. А и трябва да ви призная, че от този път мога да излетя, нося си бензин, разбира се, така че най-вероятно това, което ще направим, ще налея бензин, ще запаля, ще отида до края, ще се върта, ще излетя обратно и ще си прибера на Сливница. Истината е, че днес не е добър ден за летене нататък. За съжаление. Иначе времето е хубаво. Така че, поздрави от мене и, както виждате, the fun never ends.